Здравейте, креативници! Това съм отново аз, Валю Минков. Вадимин. Не съм качвал клипове от много време, така че е време да се завърна. Днешната история ще ви разкажа защо скоро не съм качвал клипове и как се развиват нещата след като дядо ми почина. 25 дни след като той се отиде от този свят, го последва и баба ми. Вчера се навършиха 40 дни от нейната кончина. Ден преди това обаче получих пратка, която си бях поръчал от Amazon. FL Studio. Producer version. Днес ще я отворим заедно. А накрая ще се разделим с един хубав спомен от баба ми и дядо ми. Добре, нека да отворим пратката. Креативници. Тулуп Студио. Producer Edition. Жестоко, много съм доволен. Надявам се, че сте имали търпение. Време е сега да видим какво се крива в тази кутия. FL Studio. Всъщност пратката пристигна онзи ден, но заради 40-те дни на баба, които се навършиха вчера, реших да отворя днес, след като всичко премине. Опа! Отвори се. Ръководството за потребителя. Getting Started Guide. Супер, ще мога да го разуча. И разбира се най-важното, флашката с инсталера. Това беше пратката, която разбаковах днес. Очаквайте да разберете какви ще са резултатите от нея. А сега на раздяла ви оставям с един скъп спомен, забавя ми идеалами. Нека да я почуят в мир. И нека креативността бъде с вас, креативници. До скоро!
Thank you.